На един млад лидер в редиците на ДПС, която от дълги години е председател и верна на ДПС, областният председател на младежкото ДПС, Велико Търново, госпожа Станигяр Шукриева. Благодаря. Уважаеми господин председател, госпожо евродепутат, скъпи гости, скъпи приятели, първо ще ме извините, защото малко съм притеснена. Значи, както каза Мъсе, мен ме познавате всички от дълги години, вече 11 година съм за каузата ДПС. Но за пръв път ние в Велико Търново правиме такъв голям митинг. Благодаря ви! На мен се падна честа, като областен председател на Младежко движение за права и свободи, да благодаря първо на цялата младежка организация в област Велико Търново. И отново да ви подканя, че този път отново, както на евроизборите, ще докажем с общи сили, ще се мобилизираме и ще докажем, че ние можем и още повече. В листата има голям процент млади хора. Това доказва, че имат голямо доверие към нас, младите хора. И ние, господин председател, искрено благодарим за тази чест и ще докажем, че ние можем и ще работим и ще се докажем и на 5 юли. Това е единствено на нашето обединение и силите всички, които хвърлихме за тази кауза. Аз в предстоящите парламентарни избори ще гласуваме, ще излезем и ще гласуваме за ДПС! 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 Благодаря ви! Живи и здрави! Давам думата на юристът, отдал се за нашата кауза ДПС, доказала своите възможности и всеотдалност, госпожа Елина Александрова. Здравейте, скъпи приятели! Искрено се радвам, че отново днес сме всички заедно. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Фелис Хюсменова, скъпи приятели! Искам първо да започна с едно голямо благодаря. На естественият лидер, човекът от нас, един изключително наш човек, доказал в годините своето отношение към вярата и ДПС, господин Хасан Хаджи Хасан. Скъпи приятели, в началото позволете от ваше име и от мое име да кажа добре дошъл на нашия председател на Централния съвет на Движението за права и свободи, господин Ахмед Туран. Hoş geldin Sayın Başkan. Приятели, на 5-ти, преди да гласуваме на евроизборите, аз и водача на листата господин Камен Костадинов ви казахме и ви обещахме, че ние ще направим всичко възможно лидера, мотора на ДПС Ахмед Доган ще бъде сред нас. Ето той е тук! Браво! Какво значи това? До сега каквото е било 20 години, баста! Затваряме тази страница! Отваряме нова страница! Това, че лидера на партията е след нас, значи, че ние до сега бяхме сами, но вече не сме сами! След нас, пред нас е Ахмед Доган! Приятели, виждам усмивките на мои много обичани приятели от Раданово, от Асеново, от Върбовка, Батак, 10 общини. Писарево, Върбица, Асеново, Царски извор, да не изброявам всичките села. Полки Дръмнеш. Приятели, няма защо да се лъжим. Много добре знаем в какво положение живеем. Кредити, безработица, живеем, няма никаква инфраструктура.
Дунава, говоря за село Раданово, за Паиси и за Стрелец. Защо тази безработица беше 90-95% в Великотърновска област? Знаете ли защо? Защото 20 години ние не бяхме единни и не направихме това, което трябва да направим на 5-ти, да пратим един депутат от тук. Снощи бяхме в Свищов. Председателят на Централния съвет на Движението за права и свободи каза: приятели, на вас ви трябват 12 000 гласа за депутат от Великотърновска област. Ние в момента колко имаме? 9243. Колко ни трябват? 3000, браво, бинго! Бинго! Значи тогава стават 12 243, още по-хубаво! Още по-хубаво! Сега, какво трябва да направим? Влизаме, дават ни една бюлетина. Номер 4 не мислим. Слагаме точка, за да ако сложим хикс, може да излезем от квадратчето. Още в 18 часа и 30 минути, ако си свършим работата, шампанското се лее на майка България на паметника. Искам нещо да знаете много добре. Искате ли да има край на безработицата? Искате ли нови работни места? Искате ли нови пътища? Искате ли канализация? Всичко зависи от вас. Какво трябва да направите? Да подкрепите номер 4 Движението за права и свободи. Искам накрая, ще обърна, господин председател, ще наруша малко традицията. Саим Летин. Бакър плаката не язио. Аз съм един от вас. Düşünün. 5'inde girdiğini odaya atıyorsunuz bir Türkiye. Atıyorsunuz bir çocuk. Hangisi buradan çıkmış? Hangisi anlıyor sizin dilinizi? Нямам съмнение, че вие няма да изкарате, както каза господина, 12 243. Дайте